Днес сме решили да ви покажем как може да използвате всичко, което научихте през този курс за реални казуси. И това нещо най-лесно става, когато имате проблеми някакви с мрежата и вие трябва да ги диагностицирате. Ще се съсредоточим само върху няколко тула. TCP Dump, Terminal Shark, това е терминал интерфейса на Wireshark, който използвахме по време на лекции да ви покажем разни хедери. И освен това NC и SOCAT, които са тулове, които са за администраторите, обаче много често ще ги видите от другата страна някой да ви атакува с тях и ще разберете защо. Така, TCP Dump вече сте виждали, не е нещо, което не сте виждали, не сме ви показвали. 1.5, not pop 22, цак. И ето сега, тук някакви неща се случват на моя интерфейс вкъщи, на моя рутер. И това е ситуацията тук, ние гледаме просто трафика. Ако искам обаче, както видяхте, тук върви много трафик, не? Както гледате, баят трафик върви, не в случая, така гледам, телевизия и NTP са двете неща, които се фърчат тук. Как съм разбрал кое какво е, сега това е идеята да разберем, не, кое какво е тук. За да може да ползвате TCP Dump, трябва да разберете ето тази част, която е след ETH1.5, е това нещо, да разберете как TCP Dump може да филтрира трафик. Защото, ако аз не сложа този филтър от NotePod 22, се получава следния казус. Това е SSH, не? Аз съм през SSH вързан към тази машина, съответно виждам постоянно SSH пакети. За всеки пакет, който виждам, генерирам нов пакет, защото това е информацията, която ми се връща. И така, това лупва много добре. Така, обаче, ако го пусна, например, на 1.4, което ми е на другия доставчик, и виждам, че тук има много по-малко трафик, не? Изобщо няма нищо общо с другата страна. След това обаче, тук ще видите, че отявлено се вижда, че има IPv6, има IPv4 и тия неща трябва да ги разберем. И сега, когато е много този трафик, на нас не трябва точно определен нещо, като например да проверим пакети, които отиват до DNS на Google. Не, толкова много трафик, толкова много информация на екрана, само ще ни отбърка. Абсолютно няма да ни помогне за нищо. И TCP Dump използва едно нещо, което се нарича Burty Packet Filter. Това е филтеринг механизъм, който е изключително лесен и удобен за ползване, когато разбираш какво правиш. И сега, за да разберем какво правим, обяснявам Burty Packet Filter. Можете да кажете на APS карта, на TCP Dump, да му кажете примерно ETH1, слушай, само за определен протокол. Най-често това, което аз правя, е да гледам за ICMP меседжи, когато дебъгвам мрежата. Тоест, казвам на човека, където има проблеми с мрежата, пусни един пинг до еди къде си и му диктувам IP-то, до което искам той да пусне пинг. След това, това, което правя обикновено е на интерфейса, му казвам, слушай само за ICMP протокол. ICMP протокол вече знаете как работи по принцип. Идеята тук е да видите самите пакети. Нека да го направим това нещо. 1.4 ICMP. Пускаме го, няма никой ICMP тук. Така. Нека да пуснем пинг до... Айде, къде има единичката? Така, до единичката. И ето ни ги ICMP меседжите. Тук това, което виждате е от моята машина към нейния gateway, ICMP echo request, gateway ми казва, ICMP echo reply. Всичко е много хубаво. От тук нататък вече знаете, че има връзка между двете машини. Така, това е само за ICMP протокола. Какво се случва, ако аз искам да проверя, абе, аз ARP виждам ли между тия две машини? При което, като го пуснете тук, даже ако почакаме малко повече, може би ще се появи след малко един ARP request, ето го, тук в същата мрежа, в същия VLAN, има някаква друга IP мрежа. Както виждате, тук едно IP 91.139.185.9 пита за 184.1. Случая и това нещо аз го виждам в мрежата. Атакуващия също може да го види в тази мрежа. В момента знам, че имам някой съсед, който използва този доставчик и това му е неговото IP и знам, че неговия гейтвей е това нещо. Не, само от този ред научих ето тази информация. Така, по този начин филтрирате кой протокол искате да слушате, което е много важно в случая, когато има много трафик. И тук ще се върнем на следващите неща. Протоколите, които аз съм изписал, които стандартно поддържа TCP Dump, има някои TCP Dump, които поддържат и малко повече протоколи с допълнителни пачове, но стандартно, ако си вземете един от която и да е дистрибуция TCP Dump, той би трябвало да поддържа IP, IPv6. IPv6 не се изписва като IPv6, а се изписва като IP6, както виждате тук. Имате ARP протокол, имате Ether протокол.
Това е разликата между двете неща. Етер е реално, слушате за Ethernet фреймове и гледате Ethernet фреймове. И малко надолу ще видите информацията за Ethernet протокол, ще разгледаме с малко. Имаме TCP UDP, имаме ICMP, имаме ICMP 6. Това е разликата между двете неща. Имаме IGMP, VRP и SCTP. Сега и тук има един протокол VRP, ето е малко така, не е баш на толкова ниско ниво, като TCP UDP, малко хем по-нагоре, хем по-надолу. И какво се оказва? TCP Dump разбира от протоколи от по-горно ниво над TCP, обаче тя да е наистина да ги поддържа. В случая стандартния май поддържа само VRP и още един-два сисковски протокола, колко да ги чете. Има пачове за TCP Dump да поддържа SIP, да поддържа RTP, да поддържа RDS, да поддържа DCP. Има допълнителни пачове към TCP Dump, които го правят да може да пасва HTTP, да може да ви пасва SMTP, POP3, IMAP, тези протоколи. Защо това е важно? Защото реално така както гледате трафика, сега ще се върнем нагоре. Ето, както гледате трафика, то абсолютно нищо не ви говори. Виждате един пакет, първото нещо виждате някакъв таймстамп, след това виждате кой е протокола, след това виждате някакво IP, някаква дестинация, някакъв протокол. В случая, когато това е UDP, ами този пакет нищо не ви казва. Source port някакъв 20 000, супер нестандартен порт. Отива към друг destination порт, също супер нестандартен порт. Това нищо не ви казва. Обаче, ако се върнем на лекцията за BitTorrent, е това тук най-вероятно е BitTorrent. Просто, даже не е, може би, не е някой голям BitTorrent. Това е някаква част, която е, за кое да е това? Това ще да е дистрибутът hash table на BitTorrent най-вероятно. Така, сега спекулирам. Обаче, не, тук спекулирам, просто инфървам това от протоколите, от потовете, които използва протокола, дължината на пакета. Всички тия неща, които аз виждам тук. Сега, това, което може да забележим е, ето и тук е така, примерно SSH, който виждаме в момента, забележете, че дестинацията е тук, пише .ssh. Много удобно, защото знаем SSH, това, че е SSH протокола, но реално TCP Dump не знае, че това е SSH протокола, просто казва, това е под 22, обаче тъй като аз знам, че на под 22 това е Well-Known Service SSH, ще ви го подменя, така че на вас да ви е по-лесно. Реално в много случаи това не ви е много удобно, защото има портове на Well-Known Service, които са над 1024 очевидно, които могат да бъдат използвани за source port от вашата страна и там вместо да ви пише номера на порта, който използва application в момента, ще ви пише някакъв порт, какъвто и да е там, някакво име ще ви пише, каквото сте мачна. Което е проблематично. И в тази ситуация вие искате да видите реално порта и как може да го направим това нещо. Хоп. Така. Ети опции, кей, сега ще почна да ви го обяснявам. Така. Това, което се случи е, че вече и тук не пише SSH, а пише 22 накрая. Сега, тия опции малко по-нататък ще ви ги обясня. Идеята беше просто да разберете, че има възможност да се видите директно порт. Но неприятно нещо, което трябва да забележите е, че това тук не е двоеточие, а е точка. И много хора изведнъж се бъркат, че това е IP адрес с 5 цифри. IP4 адрес с 5 цифри, не, няма такова животно. И веднага трябва да се усетите, че това там е порта след това, но като го гледате това нещо, някой път може да се объркате и да напишете машинално точка 22 и да се чуете, що не го пингвате този адрес. Така, да се върнем на Berkeley Packet Filter. Освен протоколите, можете да използвате магическата дума VLAN. Съответно, може да кажете на един интерфейс да гледа TCP Dump, да гледа само за пакети, които са в еди кой си VLAN. Това нещо веднага ще ви го покажа на моята машина. Двата ми доставчика ми влизат на отделни VLAN. VLAN 4 и VLAN 5. Така, ето ми VLAN 1, ETH1. На ETH1 виждаме някакъв трафик. Сега, това би трябвало да ми е кумулативният трафик на ETH1, на ETH1.1, на ETH1.4, 1.5. И нека да видим какво ще се случи, ако тук напиша дай ми само VLAN 4. Така, тук виждаме трафика на това 95, 91, 139, 186, онзи преди малко, където гледахме. Дайте сега да го кажем само на интерфейс 1.4, би трябвало да виждаме подобен трафик пак.
Ето 91-139-185-28, тук има просто слеж 22 мрежата цялата, така че имат повече IP-та описани. Тоест това нещо е еквивалент на това нещо. Така. Следващото нещо, което може да направите, освен да селектнете VLAN-а, е да кажете, искам да има пакети, които са, са по-малко от и толкова големина или повече от и толкова големина. Защо това е useful? Защото може да има определена атака към вас, която е с пакети, които са по-малко от 100 байта. И сега проблема на това нещо е, че тази атака може да отива към различни портове и вие не искате да описвате всички портове на вашия протокол, искате просто да видите само тези пакети. И стандартните, като знаете, че по принцип стандартните са ви примерно 120 байта, а пък получавате по 100 байта в момента, може да кажете, окей, всичко, което е под 100 байта, искам да го видя и така да лимитирате само атак трафика. И повечето сега си мислите, това е някакво totally useless. Значи получаваме постоянно DOS-ове и DDoS-ове към нашите сървъри. Имам скрипче, дето прави точно тия неща. Фърля един TCP dump, записва последните 10 000 пакета от трафика, които са с определен филтър. След това, грешка, те са без филтър. След това друг TCP dump, който отваря това файл, дето съм го записал и почва да му прави анализ. По-малко, по-голямо TCP-та, UDP-та, ICMP-та, за кой протокол в TCP-то, не за кой сервис в TCP-то, за кой сервис в UDP-то. Изваждам един анализ и много бързо ми казва, абе ти знаеш, че най-вероятно в момента има атака към тебе на този сервис. Това нещо го правим изцяло с TCP dump и изцяло с едно скрипче, което е буквално 10-15 TCP dump-а, наредени един след друг в един shell скрипт. 10-15 команди с различни филтри. Затова трябва да внимавате сега това, което ви обяснявам с филтрите, защото TCP dump-а магията му е в филтрите. Човекът, който го е измислил, мисля, че беше Джейкъбсън, не така? Толкова, само като си гледа TCP dump-а и може да ти каже, тая мрежа ти е кънчесната, тая мрежа има рутер, дето прави някакви лоши неща и има още едно DHCP, което в момента бълва пакети, има log DHCP в мрежата. Само е така, докато ви гледа TCP dump-а информацията. И толкова мощен е това тул. Jacobson 92. Да, значи това. Да, той човек наистина изключително добре, на него не му трябва друг тул, за да ви дебъгне мрежата. Не му трябва да провери този кабел дали е добре кръмпнат. Може да ви каже, че имате проблем с кабела, само като гледа забавянето на пакетите. И така, следващите неща да разгледаме малко по-специфични неща. Ако използваме Ether протокола, ето ни го Ether протокола, може да му кажем, окей, искаме на VLAN 4 да е Ether протокола. Да. Първото нещо, което научавате с TCP dump е, че когато пишете Bertle Packet Filter, ако използвате повече от един критерий, трябва да използвате нещо, за да ги съберете тия критерии. И има магическите думи. AND, OR и NOT. В нашия случай... Да. Просто след Ether трябва да има още думички. Чакай. Да вземем някой интерфейс тук. 1.2.1.4. Ето това нещо. Така. Ете за ръца. Хоп. Така. И от тук ще пуснем някакъв пинг. Окей. Сега, това, което не се вижда, което реално бихме искали да видим в тази ситуация е Ethernet хедерите, MAC адреса, source MAC адреса и destination MAC адреса, защото тук казахме искаме пакети само от този source MAC адреса. Точно това казахме с тази команда. Между другото, достатъчно добре ли се вижда назад? Да. Добре. Така, с тази команда казахме, искаме VLAN 4, искаме Ethernet протокола и искаме source MAC адреса да бъде това нещо. Съответно, това, което виждате са source, тук нещата, които се виждат. Може да кажете source MAC адрес, destination MAC адрес или host еди кое си. Хост е source или destination. Няма абсолютно никакво значение в случая каква е ситуацията. И имате също да гледате Ethernet Multicast пакети. Що може да ви трябва Ethernet Multicast пакет да гледате? Защото обикновено STP протоколи, които са за на менеджмент на мрежата ви, обикновено изпращат Multicast Ethernet пакети. И когато искате да погледнете нещо подобно, дайте да видим дали тук ще се изложат. Обикновено има едни CDP-та. And...
Router с Unistation-ите, за IPv6. Излез нещо по-смислено. Обикновено трябва да почакате около 30 секунди, за да излезе нещо смислено. VLAN 6 си сложил. VLAN 6 ли съм сложил? Да, тия, 4, бе. Да. Това ми е VLAN, откъдето ми идва. Какво си някакви CDP-та, спаннитрите и така нататък, рядко са тагнати? Ами, аз... Той реално не, не е тагнат от другата страна. Аз го тагвам в моя свитч, за да ми дойде до другата. И... Би трябвало да дойде. Повечето такива спешни неща са на Destination App, който съвсем нарочно се филтрира от всички случаи. Тоест не минава през случаи. Може и да мине. Ами аз съм го виждал тук, на тия доставчици съм го виждал. Сега очевидно в момента просто нямаме късмета, но съм го виждал. Това 1900 има един рутер техен, дет няма да ви кажа. Не, за какво стана просто тук. Така. Значи, казвате, използвате един кой си протокол, след това трябва да сложите неговите, специфичните за него опции, като SRC, DST, Host, Multicast, това са ни за Ether протокола. Ако използваме IP протокола, имаме абсолютно същата ситуация, само лето при IP и IPv6 имаме и освен Host и SRC, имаме NET, т.е. може да кажем, примерно, е тази цялата слеж 24-та. Представете си, че в вашия офис искате да разберете какво се случва в момента. Вижте някакъв трафик, който идва повече от 192.168, едно нещо куси и там се въртят някакви IP адреси. Обаче това ви се меша с останалите пакети в мрежата ви от 192.168.0 и 192.168.2. И тъй като имате много клиенти в тази мрежа в момента, да кажем имате 50 човека в офиса и не можете да разграничите много трафика. Искате да видите само на око е така на монитора, виждате, че идват сякаш повече пакети от 192.168.1. И последните не можете да ги фанете, просто те се въртат, но не можете да ги фанете точно. Това, което казвате, искам да използвам IP протокола, като IPv4 е по подразбиране на TCP dump, така че да не се занимавате с глупости. И примерно нека да изберем някакво IPA тук. Така, ето това нещо. Сега, така ако го напишем, аз ще умахна това VLAN 4, ще го сложа тук за да по-лесно. Така, това веднага не дава някаква грешка. Ако искаме да използваме на IP, все пак трябва да му кажем какво искаме от това IP. Дали ще бъде Source, Destination, ето е това тук, което имате, дали ще бъде Host, Net, Source или Destination или Multicast. Съответно, веднага му казваме, искаме това да е Host, ей тоя, и изчакваме малко да видим дали ще има пакети. Както видяхме, след няколко секунди се появяват и тия пакети към това IP. Sure enough. Така, ако в случай искате да видите за повече IP-та, може да кажете 0/24, примерно, и да му кажете net, еди какво си. Сега до тук гледаме да използваме супер простите примери, възможно най-просто, нищо сложно. Обаче имате някакви ситуации, когато искате това нещо да бъде и end DSAT host, ето това нещо. С интервала на това. Да, интервала не е точка, извинявам се, навица. Това нещо прави матч, който е само когато source или destination е от 10.169.1 мрежата и дестинацията, в случая, очевидно в една такава ситуация ще имаме само source ни е тая мрежа и дестинацията ни е това IP, по простата причина, че не може да имаме пакет с това destination. Но принципът е, че вие може да му кажете source или дестинацията на тази мрежа и може да му кажете примерно source или дестинацията да ви е друга мрежа. Примерно е тук, е така да му кажете net 10.169.2.0/24, при което ще хванете абсолютно всички пакети, които се разменят между тези 2/24. Което е супер удобно, да? Може ли да се нарежете още предварително? Може да нарежете колкото си искате. Примерно да, сега, ORA и ENDA, аз това по принцип чак за най-накрая ги бях поставил, но няма никакъв проблем сега да го обясня. Ако искате да правите повече неща, които да ви бъдат с OR, трябва да слагате скобички. Защото ако не сложите скобички, аз лично не знам как това нещо се калкулира. Тоест, използва се priority на операторите, но убийте му не го знам. Би трябвало... Дали да точно този език е така? Между би трябвало и реално какво е, винаги има една много голяма дупка и когато попаднеш в нея, не ти е много хубаво. Затова обикновено четеш документация или ползваш SaveBet скоби. Скоби знаем как се разкриват, всичко е 6.
Така, да, може да нарежете колкото си искате такива правила, обикновено това е нужно, когато правите някакъв супер сложен матч. И този по-сложен матч, е сега ще го видим. Примерно, искаме да виждаме ICMP протокола, искаме да виждаме и TCP протокола. И продължаваме вече надолу, към TCP, UDP, SCTP. На TCP протокола можем вече, тъй като той има портове, можем вече да използваме IP и TCP и ако пасваме в момента TCP, това TCP е дошло по IP, трябваме, че това е факт от живота, съответно може да аксеснем и неговия IP header в същия момент. Проверих го това за ORA, в този конкретен език не е така. Enda и ORA са със същия приоритет и са асоциативни от ляво надясно. Тоест първото се асоциира и после се асоциират следващото. А за нота какво пише? Нота е с по-висок приоритет. Знаеш, нота не беше. Добре, няма нужда, да не. Няма задавам излишни въпроси. Колко ти си годишни? BPF ли? Да. BPF е на... Това всъщност да гледаме в момента не е, то може да е малко по... Това е малко по-ново, но това е 96-та година. BPF е 92-а. Не, BPF е по-рано. 92-а е пейпер. Изненадващо, тя пише по типедия път. Това, което гледаме в момента е на libbackup езика за писане на BPF. Той BPF е един асендър. Пусни един TCP dump тире D да видят BPF как изглежда оригиналния. Просто му служи едно тире D отпред, на какъвто и да е филтър. Да. Трябва да има някакъв филтър, иначе е празен BPF. Добре, ICMP. ICMP, нещо такова. Не, UDP, защото ще видим някакъв трафик. Няма трафик. BPF изглежда и така. Това е асендър. Да се мерен код на съответната виртуална машина BPF-ската. И да. Load от offset тоя. Jump if equal това, което сме лоуднали на 86DD. Що ли 86DD? Интересно. Ако true, jump ни на втори ред, ако false, jump ни на седми. Ето ни го втори ред, ето ни го седми ред. Да. Не продължавате на тази, как подобен беше. 86DD какво беше? Да, IP беше с ether type, мисля. Аха. Е това, между другото. Да, окей. Значи това UDP, значи IPv4 UDP или IPv6 UDP. Т.е. разпъл са на двете. Да, ведно ще 80 IPv4. Как сте ги запомнили за неща? Да, писали сте домашни, така. Какво? Това е виртуалната машина, където чето. Това е виртуалната машина, реално. Тоест, тая програма се зарежда в кърнала и кърнала прави филтрирането, като изпълнява тая програма върху пакета. Той е език, за който говори Мариан, е на libbackup езика за писане на BPF. Той се компилира до BPF. Най-разпространение, аз за това говоря за него, защото реално, който и тул да използвате, то отдолу използва libbackup. С изключение на Wireshark, който има, освен той, още един език. Да. Но за Wireshark ще ви кажа после, каква е разликата, да видите за какви готини неща може да направите там. Сега, се върнем тук на нашия казус. TCP, UDP, SCTP. Можете да дефинирате порт. Когато му кажете порт, това няма значение дали е source порт или destination порт. Това е порт. И от двата пакета няма значение. Ако му кажете порт 80, няма значение от коя страна на връзката ще бъде порт 80. Тия пакети, които имат source или destination порт 80, ще ви се покажат. След това обаче може да му кажете, аз искам да бъде с source IPv4 е този IP адрес и порт 80. Повечето хора стигат до там и забравят. Обаче ако искате реално да му кажете, окей, ама аз искам да бъде с ето това source IP и този source порт, тогава му казвате SRC това IP, след това end SRC порт е това нещо и вече имате някакъв по-смислен loop. Дайте сега да направим така. IP да 8.5.14.7.4 вие, какво беше сега това? Така. Вие това нещо. Така, пинг имаме ли? Не, до тук, до тук. Имаме пинг, добре. Този пинг минава ли от там, където искаме да минава? Махне се, бе. Ти си дъмпа бил по-стар от BPF-а. С няколко години. Да. Изненадващо. Да. Така, през същото място минаваме, всичко е 6. Значи сега това, което ще направим. Искаме TCP протокола, искаме... Не, искаме първо SRC
порта ни, SRC IP-то ни да бъде това нещо. Съответно, това е SRC host. And тук SRC порт, да, SRC порт 80. Така. Написахме го друго. Правим една къл заявка към е това нещо. Готово. Ето ни го. Виждаме само тази част на връзката. Сега ако бяхме написали така, това ще е същото нещо. И без сърцето да се мене. Така. Сега, ако го напишем е така, вече виждаме двете страни. Изпращача, получателя. Тук обаче имаме един проблем. Това е много хубаво, виждаме част от пакетите, т.е. част от информацията в пакетите. Не всичките пакети, ама само част от информацията в тях. Т.е. знаем, че имаме, че е избран source port 53076 към destination port 80. Знаем, че 87 ни е върнал тази информация. Забележете TCP 000 първите три пакета. Freeway handshake. След това имаме някаква дейта. След това имаме потвърждение на тази дейта, след това имаме затваряне на connection-а и затваряне на connection-а реално. Това е което виждаме тук в този TCP. Проблемът е, че не виждаме достатъчно. Защо не виждаме достатъчно? Защото аз съм сложил тире-ку опцията. Сега ще махна ку опцията и ще направим абсолютно същото нещо. Виждаме много повече информация. Сега вече като видим толкова много повече информация, имаше причина до сега да ви покажа само с тире-ку опцията на TCP-дъм, за да можете реално да се ориентирате какво се случва на този екран. Защото ако нямате достатъчно широк екран, така че това нещо да се вижда на един ред. Имате достатъчно широк екран. Да. Иначе си губите времето. Да, ако нямате достатъчно широк екран, имате голям проблем на това нещо да го разчетете. Трябва да така маркирате този ред, вече за да видите за какво стана въпрос. Тук виждаме. За инструментите, екранът ви трябва да е достатъчно широк, че това да е един ред. Да. Нали? В смисъл 150-60 колони, нормално. Окей. Разбирайте, още мъничко даже трябва да го направя. Не? Само да ме разберете на 1024 как изглежда това нещо. Това е 1024-768. Цак. Да. Ето го. Така вече ви става много ясно кое какво е. Не виждате ли? Става ли много ясно, ако можете да искате лупата и да го прочетете. Като направим така, там TCP флагове са един по друг, IP адресите са един по друг, въобще всичко е. Да. Какво искам рата при TCP пакети, що пише едно, две точки, 3.3.5? Това е добре, мисля. Така, сега вече отново виждате всичко, не? Може би... След като минат синовете, оттам нататък се релатив си просто. Значи TCP дъмпа може да има опция, с която да му кажете дали искате да виждате истинските секвенс номера или релатив секвенс номера. Причината на това нещо е, че когато дебъгвате TCP connection, може би искате да гледате релатив секвенс номерата, за да разберете спрямо дали мисвате някакви пакети. Защото ще видите релатив спрямо предния, не получили сте 145 пакети, получавате 147, 148, очевидно сте мислили вече някой. Ако получавате пакетите с истинските им секвенс номера, обикновено получавате някакъв номер, примерно 20 000 или какво си и така нататък. Много голямо число, което тормози главата. Ако не искате да се тормозите, има просто опция, която е стандартно включена дефалтно, той работи с релатив секвенс номерата. Не знам на изус, ще я погледна, ако те интересува. Други опции съм си записал, които искам да ви разкажа, които са по-важни. Не, много по-важни. Така, значи тире-ку ви скрива е тази цялата патаклама, дето е с всичката информация и ви дава basic, най-важното, което ви трябва да видите. Нали? Има ли готова connection, получавам ли някаква информация. Един мой колега от Пловдив е кръстил магическите параметри Q, N и Яни. И пускаш TCP Яни и всичко работи. Така, малкото N, дето слагаме и тук е така, е Do Not Resolve Host Names. Е тук е така, N е Do Not Resolve Host Names. Тоест, ако знам хост нейма за това IP или хост нейма за това IP, не ми давай хост нейма, защото като му ги знам, мисля, че тук в случая би трябвало поне за моя сервер да си знам хостнейма от едната страна. Да, знам го. И то ми казва Goblin UHUBIS, не, Mail UHUBIS, не. Защо? Не, това не ви помага много, защото према мейла ми има 4 IP-та. Не, не знам на коя IP съм се вързал от другата страна. Затова слагаме N. И затова слагаме Q.
Затова най-често хората го пускат по този начин. И остана само I опцията да ви кажа. I опцията, очевидно, интерфейса, на който пускате. А ако не му сложите интерфейс, по документация TCP dump трябва да слуша на всичките ви интерфейси. Реално не. Така че слуша на първия интерфейс, който намери трафика да работи, което е малко странно. Не, аз много редко, в много редки случаи съм го виждал това да хване на всичките интерфейси. Но наистина по документация пише, че е на всичките. Аз не му вярвам. На практика на мен не ми се е случвало да работи така. Така, казахме, че ако искаме да махнем портовете, слагаме два пъти N, при което вече от другата страна не ни показва HTTP, а ни показва порт 80. Това ви казах най-често и трябва само когато source порта ви е някой well-known порт. Под well-known порт, като ползвате Linux, всички well-known портове са в etc services. И ето този файл е точно 10774 реда и си го сваляш от интернет едно място на Яна. Съответно, имаме бая портове, които имат някакво име. Примерно, ето виждаме тук един порт 47808 и ако моя application приемете браузъра ми, в момента байндне на този порт и избере този порт, за да изпрати някакъв пакет към порт 80 от другата страна, това, което ще ми каже тук е така, нали, кой порт казах, не, няма значение, ако избереме този порт е тук е така, ще ми каже, че това е NIMGTV. И аз това NIMGTV ще го вържа с кой порт е NIMGTV. И вариант 1 е да се сърчна в сервиса си, да знам на какво е този порт. Вариант 2 е да пусна втори път TCP dump с два пъти тирен и да се реша проблема. Ясно? Така, следващите неща, преди да стигнем до другите опции, когато използвате TCP, с TCP dump можете да кажете кои флагове на connection искате да видите. Това тук е малко странно. Защо? Защото не му казвате... Аз не успявам да го кажа на моя рутер, да му кажа TCP SYN само когато имаш равно на едно. Трябва да му кажете, когато еди кой си не е нула. Малко странен казус, не знам защо работи така, но ето ми порт 80. End TCP SYN не е нула. Така, и сега пускаме от тази страна. Така, тук обаче не трябва да го пускаме така, не трябва да го пуснем така. Защо го пускаме така? За да може да видим, че тук имаме SYN flag. Ето и тук е така, има SYN flag. Тук имаме... Да, това в случая не работи. Чакай малко, аз с тия неща съм го тествал и тук. Така че трябва да си сложа това, което съм тествал. Това го има в man page на TCP dump, не се безпокойте. Кое? На пръв поглед TCP SYN е просто константа, която е... Сепнат само това бит в нея. Да, така вече, където имаме SYN flag, тук реално имаме SYNAC от другата страна. Тук забележете, SYN-а е отбелязан, АК е отбелязан като точка, което е малко странно, но и повечето хора биха искали да ви едно А, примерно. По-нормално, но се свиква. Прави се, защото почти всички TCP пакети имат acknowledge bit asetnat, т.е. някакво мега изключение като SYN-а, който няма acknowledge bit asetnat и не го искаш това навсякъде, нещо по-непречещо на очите. Съгласен съм и с хората, свикнал съм с това нещо, просто ви казвам, че очакванията ви не са, биват опровъргани веднага. Така, другото нещо, така можете да си изберете който си искате флаг. Може да кажете, искам, както е след всяка на реда, не виждам какво пише. Кажи на контрол вело някъде. Какво? Така. Да. Пак. Странно. Да. Защо е пред всяка на реда? Еми, не знам, но ето сега ще го пейснем пак. Само че ще го пейснем както се трябва вече с нещо друго. Искаме, ако искаме да ползваме повече от един флаг, можете да си ги овнете, като TCP SYN, TCP ACK, TCP PUSH, там каквото е решително, като флагове, и да си ги сложите тук е така, и да го пуснете това нещо, след което цак. Така, това ви показва само пакети, които има в момента SYNAC в тях, SYNAC. Нека да сложим, да махнем куто, за да видим реално тия пакети, тия флагове. Хоп. Така. Това не работи. Защото SYN има, обаче няма АК. Тя ще е тоя пакет да хвана. Да, е филтър.
Утре е това. Това казва син или ак. По начинът, в който написаме така, няма стане. Трябва два пъти да сравняваш ти спи флакс с това. Или да кажеш ти спи флакс, ти спи син или ти спи ак, е равно на ти спи син или ти спи ак. Това е. Тоест е там, вместо различно го правиш на... Да. Вместо различно го правиш на равно-равно. Не, скобите пак ти трябва. Вместо различно го правиш на равно-равно и вместо 0 пише ти скоби ти спи. Не ти трябва скобите всъщност, но anyway, ти спи син или ти спи ак. Или ти спи ак. Така би трябва да стане. Скобите ще ни трябва според мен. Нека да видим. Нека видим. Ако не са объркали приоритета на равното, би трябвало да не ти трябва скоби. Може да са объркали приоритета на равното, случва се. Да, объркали с приоритета на равното. Или равното е с... Може да е равно, равно, да. Не. Не. Равно, равно и скоби. Да. Бъркай скоби, да. Да. Нещо е намазано в началото. Добре, чакай. Трием. Пейстон. Славаме скобичките. Не работи. Добре. Не само ти спи, просто тук най-вероятно трябва да направим първо едно сравнение за единия, после и едно сравнение за другия, не заедно така както ви направихме, защото това заедно не работи баш така. Равно оператора. Добре, ще направим ли малка почивка да продължим? Време за почивка. Добре.